брат, не бога! Не бога свършва! Чех се чуди на кой да спали тази бомба. Защо се пати? За патката вече. Ева. Това означава много странно. Еми... Нищо. Ооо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 оДобре. Добре, яко човек. Като Коледа. Аз не мога човек, направо. Не е хакер. Защо не го убива? Сега къде е пресмон, какво става човек? Ето, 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 ето. Ооо, вдясна е. Виждате ли го, човек? Не мога. Не е слаб. През мока, човек, го тресва. През стената го? По колко казваш? Пичо, ай пак с хета на мега явния тип. Ти е много важен рун за нас. Какво е ти го? А, не, не, няма брат. Няма проблем. Не можеш печелим два рунда, брат. Човек, два рунда. Печелим ги. Брат, печелим ги. Ай, ай, ай. Махай ги. Не заслужава такъв гей. Може ли да вземеш бомбата тук? Я, кликни, кликни. Я, топ, топ. Оп. Да, не, не тачу. Не, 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 не тачу. Мисля, че сам беше. A few moments later. Denied. Най, открито място, брат. Имам идея. И тя е? Айде да направим кикстартър за Йорката стана. За? Да му купим микрофон. Не. Битнах се. Аз бях като мухобийката малко. Мухобийка ли? Да, че. Мухобийка не знаете ли? Еме тварят се пи мухи с него, бе. Мухобийка, ладно, пак аз го взагам малко за мухи. Не, не, мухобийка е, брате. Не, не, мухобийка си ще. Ръшват ма мида всички. О, те всички са на мида, бе. Еми, пага, бе, пага. Трима убих, бе, братле! Ти са жалки. Това е скърти, брат. Трима убих. Нещастници, бе. Всякъри нещастници. Трима разшатая, бе. Карачо, лога, карачо, карачо. Какво? Той е тук, бе! Той е тук, бе, брат! Той е тук, what the fuck! Той... Магипортира се, решил. Той се магипортира. Мане и аз го видях, че беше там, бе! NOSCOPES искам. Искам дабл кил NOSCOPES. Тетрис, блядь, тетрис. Ооо, колет! Ты искаш и носков, се. Да, бе, я. Ой, мы на место. А, няма на место. Коннектори мы же. Humiliation. Ооо, иди на мида. Иди на мида. Как вырашно ли мне? Ты можешь. Аллах Акбар. Нямам нищо. Аллах Акбар. Нямам нищо. Очакваш да имаш първи ръчка, брат. Ааа, казах Аллах Акбар и ме насъща, бе.
Ca da si ponosa, cosata rusa. Opsa. Иловец съм, или... Оле! Има и тузари! Това е даже не го знам. Йони! Качи си! А, не, това ще да вече. Оле! Да не знае, че го записваме, пичове. Ба, Никола записва, брат. Да, да. А едно време, като играхме лига на чалга. Това трябва да има лунца. Всички мидъл! Мъртъв! Сюрприз, мъдъфакър! Как ме изязаха тука? Тука можеше да стане и много хубаво. Heaven. Running gun, момче! Running gun! Oh my god. И сега само се обръща. Бам! Хедшот. Да. Бат Никола. И се събужда. И се събужда точно така. О, с Теди Биър ще съм на... Кой къде игра? Б съм аз. Теди Биър? What? Теди Биър. English. Фащам мига. Хабо English. Хабло инглес. Но хабло инглес, но хабло. Лев. Джамп, мейб. Кампус. Фаталити. Найс. I know you like it. Boom. Da. A few moments later. Terrorists win. Ah. Те видяли каква глава го му забих на това? Добра, омо! Те видяли какво направих? I told you, he go to short, he jumped the middle, and he come here. Oh. Not sure. Guy, green, can you drop more WP? Yes, I can. Where are you? From Turkey. What is love? Baby, you hurt me. Don't hurt me. No. Fucking kick, man. I don't believe in it. Yellow, in this game, you turn house, save the people. I'm a suicide bomber. God, I need to donate. Bye. Grenade out. Grenade. Deny. Да, моето хе просто пръсна, не мога. Ау, майка ти токсична, дай ба. Сега дали да не се опърне да му напия каската, бро? Дали да не се обърна, му обърна гата, а? Майка чи, баруска. Това ще ме уби с АВП съм, братле, честно така. Майка ти дай бабе, ай киквам го това. Чек, загледах се в кошката.
Сигурен съм. Всеки са пълна, а? Да. Баса е тук кошка. Ох, бър. Съм. Мисля, че... Значо? Да. Прав ли съм, ако си мисля, че... Реално тайно играеш си само заради кокошките? Как познах? Познах ли? Но аз съм чикен лъвър. Кажи честно. Ня, защо не? Кенчисър. Това аз сега ще събирам кокошките. И днес това сме пълно еко, човек. Що става така? Целя го и той го убия.